Вече със сигурност не съм човек, който седи по един час пред огледалото да си оправя косата. Вече обичам всичко да се случва много бързо и много лесно. Затова от известно време ме виждате с ролерите от Get Wavy и те вече предлагат по-тънки ролери, които са подходящи както за дълга, така и за по-къса коса. С тънките ролери кадриците ви ще издържат доста по-дълго и затова днес съм решила да миксирам от двата варианта, от по-дебелите им ролери и от по-тънките от другата страна, за да можете да видите накрая разликата в кадриците от тази и от тази страна. И сега с моята гостенка ще свалим ролерите, за да видите крайният резултат. Всеки път много се вълнувам, защото резултата накрая е винаги, как казваш, вау! Първо ще свалим от тази страна с по-дебелите ролери. Винаги когато ползвам ролерите, получавам адски много комплименти за косата ми. Всеки път резултатът е все едно съм излязла от фризьорски салон. Сами можете да видите разликата, колко е по-стегната самата кадрица. И ето я разликата с по-дебелите ролери и с по-тънките. И вече мога цял ден да ходя да лудувам с детето и при това да съм с хубава коса. Чао!